Дами и господа, тук вече са Краси Каракачанов, Волен Сидеров и още Петър Колев, който е един наш сънародник от Щип. Темата, разбира се, е прословутата ни съседка Македония, с която винаги имаме нещо за дооправяне. Ние гледаме понякога с насмешка, понякога с любов просто, но всъщност проблемите, които възникват там, не са толкова малки. Може да се окаже, че ни засягат всички. Да ви припомня, че на 8 септември 1991 година над 90%, 95% от гражданите на тогавашната Съюзна република Македония гласуват за независима и суверенна държава. Да проведе се референдум. 2 месеца по-късно е прията и новата македонска конституция на новата македонска държава. Тогавашният наш премиер Димитър Попов отказа да участва в гръцко-сръбско-българската среща в Атина за бъдещето на Македония, но през януари 1992 година България е първата страна, която признава независимостта на Македония. След нас това направиха Турция, Словения, Хърватия, Русия, Босна и Херцеговина. Ние бяхме първи. Ние реагирахме първи, Желю подписа указа. Да ви припомня събитието от тогава. Само половин година след този акт на българския парламент във Вели започват арестите от така наречената Велишка афера. Обвинението е за притежаване на български вестници, литература и оръжие. През януари 1994 Върховният съд на Македония забранява партия за човешки права на Македония със създател Илия Лиевски от Струмица, обявил се за българин. Малко след това, по време на визита в Скопие, тогавашният ни просветен министър, професор Марко Тодров, отказва да подпише двустранни споразумения на македонски език. Такива споразумения не са подписани и при посещението на македонския президент Киро Глигор в София същата година, заради формулировката за македонски език. Така започва и езиковият спор между България и Македония. Македонската страна отхвърля българското предложение двустранните договори да се подписват на английски език и настоява за формулировката македонски език. През 1997 година новоизбраният български президент Петър Стоянов определя Македония като най-романтичната част от българската история. Думите му предизвикват напрежение сред националистически настроените кръгове в западната ни съседка. Езиковият спор е преодолян през 1999 година, когато премиерите Иван Костов и Любчо Георгиевски подписват съвместна декларация на официалните за двете страни езици. По-късно Георгиевски е обявен за предател на македонския народ. Обявен е за българофил само заради това, че започва да изписва името си с Б, а не с П, както е според новомакедонската пунктуация. През май 2003 година българката Ана Паскова е арестувана и осъдена в Скопие за това, че в междуградски автобус заявява, че в България няма македонци. Следват и други скандални съдебни процеси срещу българи или граждани на Македония, които открито декларират българско самосъзнание. Сред тях е и българката от Гевгели Спаска Митрова, която беше осъдена на 3 месеца затвор. Междувременно бивши югоофицери поискаха унищожаването на всички български военни гробища в Македония. Преди месец българският посланник в Скопие беше нападнат при опит да поднесе цветя пред паметника на Гоце Делчев, а колегата му в София беше призован да даде обяснение във външното ни министерство. Еврокомисията пък беше сезирана за македонския филм «Трето полувреме», в който българите са представени като окупатори и фашисти. Само преди дни премиерът Борисов заяви, че България не е съгласна в името на Македония да има географско понятие. Според него варианти като Северна Македония са абсолютно неприемливи, тъй като от географска гледна точка части от страната ни попадат в това наименование. Македонските медии коментираха, че България се намесвала несвойствено в спора за името на Македония. Нито една от тях обаче не спомена изказванията на българския премиер, че България подкрепя и винаги е подкрепяла Македония по пътя към Европейския съюз и НАТО. Това е припомнянето. От тук започваме разговора. Спора за името продължава. Гърция има своята позиция. Ние за първи път, поне до сега български президент, премиер не си е позволявал да изрази позиции и становища. Искам да ви питам, защо нямаме формулирана на ниво външно министерство и на държавно политика към Македония? 22 години нямаме такава политика формулирана. Ние бяхме първата страна в света, която призна Република Македония, една от последните, които се отвориха дипломатическо представителство там. Това, че признахме Македония, беше правилно, защото по този начин стопирахме сръбските аспирации и една евентуална война, такава, каквато имаше в Босна, в Хърватска, в Словения. От тук нататък обаче ние не успяхме да формулираме своя политика. Много правилно припомнихте, това много хора са го забрали. Димитър Попов тогава беше поканен в Атина
на среща между гръцкия премиер Милошевич, на което среща беше предложено от трите балкански страни да си разделят Македония. Димитър Попов отказа. И от тук нататък нито един нормален ход в отношенията ни с Македония. Защо, господин Сидоров, на какво се дължи тази липса на формулирани цели? Да кажем, какво искаме в Македония? Приятели, врагове, българи са, македонци са. Признаваме езика, не го признаваме. Понякога тази въпрос се наложи да вземем решение постфактум. Но и до ден днешен не знам целите ни там. А Македония говори за дължи се на един много прост факт, че начало на българска държава застават не хора, каквито трябва да има, а застават всякакви недоразумения. И на президентския пост, и на премиерския. Аз имам предвид и последното правителство, защото тук чухме, че имало позиция някаква. Каква е позицията на Борисов? Иска да е Северна Македония. Никаква позиция. Значи не се реагира адекватно, когато трябва да се реагира. България винаги подкрепя Македония по пътя. Напротив, днешното правителство трябва да каже, България не подкрепя такава Македония, управлявана по този начин, в която се преследват българите, в която се преначава историята и така нататък. Това трябва да каже правителство, ако е правителство. Какъв е проблема да го кажем? 23 години не го казваме. Защо България се притеснява според вас да постави България по-остро? Българските държавници. Добре, българската държава. За съжаление, които ги издига някаква вълна и нека да се замислят хората, които ни гледат, за кого трябва да гласуват и как трябва да подхождат вече, защото продължават да ги манипулират такива. Винаги има външен министър, който не смее да каже каквото трябва. Дали ще по посока на Македония или на Финландия се там. Как се посреща политика на България? Липсата на политика. Македонците чуват ли какво мисли България за Македония? Много рядко се чува нещо, което е от България и за България и най-често това, което се представя там, са някакви негативни репортажи за някакви негативни събития тук в България. За съжаление, това е факт. Повече от 20 години на България и липсва ясна позиция за темата Македония, за западната и съседка Македония. Не знам защо е точно така и не знам защо се притеснява България да постави тези въпроси ясно. Защото 46-та година мина отдавна. 19-та година мина отдавна. Имам чувството, че не България е член на Европейския съюз и НАТО и е силната страна на Балканите, а точно обратното, че Сърбия и Македония са силните страни на Балканите. Те са членки на НАТО и на Европейския съюз. В крайна сметка трябва да разбереме, че ние сме членовете на НАТО и на Европейския съюз и ако някой иска да стане част от нашия приятелски кръг Европейския съюз и НАТО, трябва да се съобразява с нас. Добре, не мислите ли, като си говорите с... вие живеете в Щип? Да. Когато става дума, няма ли да се приеме това? Не е ли представението на България, че ако поставим такава по-твърда, по-остра позиция, това ще подхрани сърбофилите, сърбомани, ще кажете, ето виждате ли, мачкат ви, нападат ви? Да ви кажа честно, точно обратното е. Когато България заявявала категорична и ясна позиция, точно тогава управниците в Скопие и в Белград са се притеснявали от това. Точно тогава, когато България няма позиция по тези въпроси, тези хора даже надхвърлят амбициите си на територията на Република Македония и на Сърбия и почват да спонсорират някакви радикални организации тук в България. Значи, ние проблем с името нямаме. България признава Република Македония с името Македония и от историческа гледна точка няма какво да се притесняваме от българското име Македония. Ние имаме друг проблем обаче, който никой не формулира от последните 22 години. А това е проблема, че всички скопски правителства, с изключение това на Лючо Георгиевски от 1998 до 2002 година, всички останали правителства провеждат и до ден днешен една антибългарска политика. Значи човек отваря учебниците по история и вижда българите са татари, фашисти, убийци. Отваря учебника по география и вижда Благоевградски окръг или Благоевградска област е част от някаква си голяма Македония. Отваряте техните медии, които са тотално контролирани от държавата 20 и кусор години и виждате как, примерно, няма да... Нито един успех в която и да област на България няма да прочетете, но, примерно, ако са сблъскали две коли, имат двама убити, това е новина. И това е проблема. Ако отворите пък сайта на Българското външно министерство, ще видите, че българският външен министър се вълнува от правата на опозицията в Сирия, от правата на дисидентите в Мянма, но няма да видите нито един ред Българското външно министерство да защити онези българи в Македония, които са подложени на ежедневен ето ги нашите зрители от Фейсбук, те казват същото. Нека да покажем поредния коментар. Това е Меглена Стефанова. Защо продължаваме да ги подкрепяме, след като очевидно не си подиграват? Аз не искам да ги подкрепяме. В България започва да се надига вече тази обида,
Нали? Това усещане, че незаслужено се отнася към нас, неблагодарни са, въпреки признанието велика помощта. Няма ли да се получи обратно при липса на наша политика? Все повече хора ще кажат, добре, за какво ги търпим тия? Липсата на политика от страна на България, липсата на претенции от страна на България за това да се уважават българите в Македония, да не се фалшифицира нашата история, да не ни изкарват по-черни от дявола, това само стимулира онези антибългарски сръбски кръгове в Македония, за да развиват своята антибългарска политика. Когато ние мълчим, те си казват... Казвайте! Това, което казахте за срещите на опозицията на Сирия и така нататък, аз го разбирам. Усещам старанието на външния ни министър да създава международна репутация и имидж. Но да ви кажа честно, от хората, които разбират от международна политика и дипломация, до голяма степен това изглежда като за тях е шега. Защото ние не можем да се оправиме с нещата, които се случват в Македония, където има повече от 1 милион българи. Не може да се оправиме с нещата в западните покрайнини и в Сърбия, където също живеят българи. Аз сме тръгнали да се занимаваме с Сирия. Те ни се подиграват, хората, които разбират от международна политика. Аз започвам да си мисля, аз бях свидетел, вие също, господин Кошлуков, господин Кракачанов, но ще изразя едно различно мнение от Краси. Аз почвам да си мисля дали не беше грешка това признаване, 1992 година. Дали не трябваше да се постави условия още тогава, защото тази антибългарска политика, тя се е водила винаги там. Ама тя не е ли плод на сръбските централи? А тогава, много добре си спомням, прибързано, даже така малко конспиративно беше направено това признание. Външният министър беше в чужбина тогава. Помня, историята помня. Той се върна, беше изненадан от решението на Филип Димитров, който под влиянието на своя любимец, тогава съветник, направи този ход. То не беше добре обсъден дори, нали, нито в Народно събрание, нито... Това е ход вече, признали сме. Така, ето сега времето доказва, че може би е било грешка, защото винаги, когато се подведеш от някакви сентиментални подбуди, правиш грешка. Тук става дума за държавна политика. При държавната политика трябва да си точен, ясен, последователен. Какво трябва да поставим ние като слой? България, това ще го направи, когато се управлява от националисти. Това трябва да стане ясно, от български патриоти. До тогава, докато това не е факт, ще продължават тези недоразумения, ще продължаваме да му задаваме въпроса на Николай Младенов, какво правите, и той да мънка вчера в парламента. И още това безхаберие. Въпрос му зададохме точно какви мерки се взеха след този скандален случай там с посланика. Мрън. Трябва да сме толерантни, не трябва, ние сме толерантни. Знаете ли, господин Кошлуков, може би българското общество и като цяло и българските политици трябва да разберат, че основните проблеми в Македония не идват от обикновените хора. Там има една шайка, 1000-2000 човека, настанени още от времето на Милошевич, които са взели целия капитал, взели са медиите. Само ще ви дам един пример. Журналиста, който изпровокира българския министър-председател, се казва Горан Томич. Оттам нататък мисля, че няма нужда за повече коментари. Това е етнически сърбин, който е дошъл на центъра на София да провокира българския министър-председател. Тоест, българската държава трябва да се освен към Македония, към управлението в Македония, трябва да се обърне и към Белград, защото на тази балканска среща българският министър-председател и българският външен министър казаха, че подкрепят безусловно и членството на Сърбия в Европейския съюз. Бяхме против в парламента и тогава бяхме единствената парламента, ВМРО, за съжаление, ги няма в парламента. По тая причина щяха да вземат сигурно същата позиция. Бяхме против тази подкрепа на Сърбия без условия. Вижте, само да ви покажа нещо. Не е ли обаче популярно това съждение и заради това реагираме така? Нека да го видим. Пак да не е на зрител от Фейсбук. Забележете какво пише. Дали трябва да отделяме толкова внимание на тази неблагодарна държава, Райо Късо ще ни кастват като тръгнат за Европейския съюз. Ние някак си приемаме за даденост, че Македония е наша, че сме един народ, две държави. Викаме, какво толкова малкото дете малко се объркало и се е нацапало. Това е погрешно мислене. Лошото обаче, че нашите политици нямат никакво мислене по темата. Ако Желю Желев тогава емоционално, аз помня това време, тъй като и с тогавашния му съветник по национална сигурност съм разговарял, черновата за неговото изявление съм е писал аз. Той разсъждаваше емоционално. Сега имаше и други чисто политически вътрешно-седесарски мотиви. Както признахме и Косово и всичко, няма къде да ходим, като се разпада Сърбия. Но проблема е друг. Ние не формулирахме българска национална политика. Не може да разсъждаваме абстрактно. Въпросът е много прост и ясен. Ние готови ли сме да се откажеме от това, че в една съседна държава има над 1 милион и 200 хиляди етнически българи? Накрая до това въпроса, не е ли така? Готови ли сме да се откажеме и да ги оставим в ръцете на една
шайка, която ги асимилира, промива им съзнанието и от нашите родни братя прави най-големите антибългари. Така. Ако ние сме готови да го направим, окей, нека да продължаваме с политиката на Николай Младенов. Ако не сме готови да го направим, трябва да формулираме ясно нещата. НАТО, Европейски съюз, чудесно. На първо место спирате езика на омразата. На второ место променете си всички учебници по история. Така на трето место да кажете това. Добър ден. Ако. Вкарахме. И той от името на Атака е прочетал. И слушаха. При герберите там не може да разбереш дори какво мислят. Те са машинка за гласуване, никаква реакция. Добре, БСП, ДПС. Нямаше реакция. Не ги вълнува тази тема. Не показва, че ги вълнува. Смята, че това е така. Ако си изявление, ако на държавна политика, искам да попитам, любопитно ми е. Да речем, че България финансира български вестници да има в Охрид, в Битоли, в Скопие, да сложат по една будка и ние да ги плащаме. От 20 години... Ако сложите ретрансфатор на границата и излъчват телевизиите българските. Те там прилагат репресиите, няма да позволят. Добре, казваме, че направим културни центрове. Казваме, че ги продаваме и ще ги го арестуват този човек, който го направи. Другото, което е лошо, освен за всички тия неща, които говорим, не е направен и може би сериозен опит от България до сега това нещо да се случи. Да, факт е, че в Македония ще се отговори по такъв начин. Но ние може да натискаме. Но до момента България не е направила сериозен опит това нещо да се случи. Не сме поставили въпроса на масата. Не е поставен сериозния въпрос на масата, не се е опитала да направи нещо такова. Даже когато ВМРО и Атака говорят за тези позиции, които имат за условията пред Македония и Сърбия за еврочленството и най-често нашия външен министър излиза с обяснението, че това не било европейско. Изобщо не е така. Ще ви дам следния пример. Словения и Хърватска. Процеса на интегрирането на Хърватска в Европейския съюз беше спрян от Словения. Така беше. Заради това, че Хърватска трябва да отстъпи територия. Словения имаше териториални претенции към Хърватска. И Хърватска, за да стане член на Европейския съюз, отстъпи територия. Кое не е европейското? Вече има прецедент. Вече се е случило. А другия прецедент с нас, това, което беше реализирано чрез госпожа Кунева, ние затворихме трети и четвърти блок на АЕЦ Козлодуй, защото едно френско-гръцко икономическо лоби в Европейския парламент ни натискаше. Не, че централата беше опасна. Аз не разбирам не, че какъв беше е проблема на Македония да поставим принципни въпроси. Но Преначалата история, преследвате българи, става въпрос за човешки права. Нали, къде е драмата тук? Защо нямаме... Драмата Искам да питам, нямаме силата или нямаме мисълта? Защото може да се окаже, че ние не гледаме сериозно на темата. Смятаме, че е малка държава, незначителна, невлиятелна и рано или късно ще бъдат българи, както си знаем исторически. Да не би да нямаме усещане. Защо? Защото така или иначе се пробутват с манипулации и с измама. На върха на властта се пробутват хора, които това или не им пука, обикновените хора характер, казват, македонците, гледаме ги, малко се смеем на тази история. Много са точни. Ето във Фейсбук са много ясни хората, много са точни. Обаче има още един въпрос, който не го поставяме. Аз знам, че реагирате, защото сте американски възпитани. Но новият Коминтерн, който преди казваше, че има македонска нация, се премести във Вашингтон, защото възправочниците... Никой не казва, че е македонска нация. Има и всички официални справочници на Америка, на САЩ, пише, че дори в България има македонско малцинство. Това обаче ние го прескачаме. Аз съм го поставил това въпрос, ама пак ме нападат, казваме, ти шот си срещу щати. Не съм срещу щати. Това е велика нация, имам страхотни писатели, книги и така нататък. Добре, какво ни пречи Америка ние да отидем къде е Скопие да кажем, господа, ние сме България, че не се обръщаме към американския посланик, този участник в много сериали Партис, и да му кажем, защо във вашите справочници пише, че България има македонско. Айде да отговори господин Защото те твърдят, че са нация, дали така? Господин Кошлуков, спомняте ли си последната среща между външния министър на Македония и на България? На министър-председателя на Македония и България? Кажете ми. Аз не си я спомням. Кога беше за последно? Кога са се виждали тези двама колеги и са разговаряли на тези теми? В крайна сметка, когато имаме, примерно, събиране на върха на НАТО в Чикаго, македонският министър-председател обикаля като цветарка от държава на държава. Питам се, защо не е дошъл в София? И защо българският министър-председател, като има такъв казус, като нещо се е случило в Македония, толкова ли е далече Скопие? Толкова голям проблем ли е да отиде до Скопие и да постави нещата едно към едно? Кръстиха един булевард в Скопие и мост и булевард, мисля, че е Тодор Александров, нали, както го имаме в София. Известен деец и така нататък, да не припомняме кой е.
Станаха битки в центъра на Скопие, нападнаха общината, викаха това го направиха, скандалите ги направиха техните активни борци против фашизма. Казаха, че клал македонци, казаха, че не бил освободител и така. Това преразглеждане на историята в Македония придобива болезнен размер. Дето им викат антички македонци, нали така ги наричат? Деца до 2000 години нация. Обаче ние се смеем на тези неща, но те като че ли имат почва. Нали, те почват да дават резултат. Този менталитет почва да се изгражда там. Той се изгражда, защото това се възпитава вече близо 100 години. От 1913 година... преди това сърбите не ги учиха, че са южни сърби. Точно така. От 1913 година тази част на Македония, която сега Република Македония беше окупирана от сърбите, тогава от българи смениха имената, направиха един възродителен процес, бой, прогонвания, убийства и южносърбиянци. След 1945 година, по решението на Коминтерна от 30-те години, станаха македонска нация. Най-голямото предателство може би е на Коминтерна и на комунистите. Това всъщност е най-голямото предателство на българската компартия, а не това, което говореше президента Плевналиев за оне приказки за 16-та република. Аз познавам стари хора, които още са ги биели по времето на Вълко Червенков. Те са изселвани от... Да се пишат македонци в паспорта си в България. Който не иска изселван в Северна България. Добре, какво може да направим, защото ако държавните мъже, ако външния министър не разбира проблема, ако външното министерство и кабинета не схващат значението, какво може да направи обществото и партиите? Просто да не избира такива хора, които не разбират нещата. Ако не го схващат проблема, си ходят, значи не са за такива на това пост. Не е ли ваша задача като национални партии да повдигате темата? Ние го правим 20 години говорим по тези. Ние не искаме много неща. Искаме България да формулира своя национална политика. Не можеш да обясняваш, че Македония е най-близката страна. Не. Ако погледнем реално в Македония, хората, които са с български произход, са около 1,2-300 хиляди души. Ами техните наследници... махаме албанците и турците и останалите не са ясни. От 2 милиона население, това е положението. В самата Република България, хората, които са с македонски произход, са над 2 милиона. Значи не може да кажем, че нас не ни интересува какво става с нашите сънародници от тата границата, дали... Айде нека да погледнем друго. Така, има ли тези, които с това самосъзнание се чувстват сънародници, притесняват ли се от тези теми? В Македония хората се притесняват най-много от това, че липсва ясна позиция на България по въпроса. Защото на официалните си посещения всички други съседни страни на Македония не само, че поставят условия, ами пристига албанския президент и прави среща с албанските интелектуалци и политици в Македония. Събира ги на едно място, сяда, говори, обсъжда, изграждат обща стратегия за това, което ще се случва в Македония. Пристига сръбския им колега, той прави абсолютно същото. Пристига хърватския колега, той прави абсолютно същото. Пристига българския външен министър Николай Младенов и няма половин час да се види с българските организации в Македония. Разбирате ли за какво говориме? От какво се притеснява? Че някой ще го обвини, че се бърка във вътрешните работи на Македония ли? Тези хора са вътре в Македония и те са българи. Те сами казват, че са българи. За какви вътрешни работи говориме тогава? Как не е проблем за Сърбия да го прави това? Как не е проблем за Албания да го прави това? Как не е проблем за Хърватска да го прави само за България? Колко са хората, които взеха паспорти български вече горе-долу? Не мога да ви кажа. Това е информация, която може би повече да са. Те закриха министерството, направиха му на Божидар Димитров министър, след това го закриха. Тогава, казахме браво, това беше добър ход на ГЕРБ. Така беше добър ход. Това е необходимо. Сега в понеделника се пада 18 юни при президента ще има специален съвет, посветен точно на въпроса за българите извън границите на българите в чужбина. Диаспората. Айде да видим, ето и вие ще следите, да видим той ще постави ли въпроса. Аз само се съмнявам, ако го постави, значи ще покаже, че е така поизраснал малко от момчето, дето го чукаха по челото в изборната нощ. Аз ще отида там, разбира се, поканен съм, ще отида. Ще направя възможност да осведома на медиите какво става, но ето, правят се такива съвети. При президента няма реална политика. Външният министър отива, както каза колегата, отива там, не се среща. Притесняват ли се, срамуват ли се? Те трябва да отговорят. Те са непрекъснато пред медиите, трябва да ги питат. Ще поставим въпросите пред външното министерство. Вие какво бихте искали да видите? Ясна политика, ясна позиция? Трябва да се поставят всички въпроси, които са отворени в Македония и които засягат пряко България, трябва да се поставят на масата. И трябва да се говори за тях. Хората обсъждате го там пред Брюксел и пред Вашингтон и това абсолютно особено пред Европейския парламент. Аз не виждам защо се притесняваме от това в Европейския парламент да излезнем и да кажем ясно. В Македония има толкова българи. Този филм, нека да пустим това. Имаме ли малък отказ от филма, който направиха, безумния филм, който направиха сега и който стана повод за скандала? Може ли да го пуснем?
Това е прословутия филм "Трето полувреме". Трето полувреме, който е финансиран като филм с особена важност от бюджета на Република Македония. Изглежда толкова приятелно. Става въпрос за футболния мач тогава между отборите на Левски и на ФК Македония. ФК Македония и Левски, където българите са представени като фашисти с знаме, с свастики, с пречупени кръстове. Ето, влизат, трепат. Това трябваше да видим този кадър с свастиката. Да, кога сме... Ето, българското знаме има... Виждате ли отзад знамето с пречупения кръст и фашистския поздрав? Кога е било пак това, че не се сещаме? И кога български войници са разстрелвали някакви хора в центъра на Скопие? Господин Кокшлуков, ако не предприеме българската държава мерки срещу това, което се случва в момента, този филм излиза вече извън границите на Македония. Това е жестока антибългарска пропаганда извън. Наши евродепутати поставиха проблема в Европейския парламент. Поставиха го, но Външно министерство мълчи. А защо мълчи? Защото са безхаберници. Какво е това нещо, искам да попитам аз? Ние играем футболен матч, дигат хитлеристки поздрав и има знамена с пречупен кръст. Кога сме имали такова знаме? Кога сме дигали? Не мога да разбера за какво става дума. Това е тежка манипулация. Аз ще ви кажа, че фактите са... Има снимки от това време на същия футболен матч. Има снимка на двата отбора. На Левски София и на ФК Македония. Тези, които са сдигнати ръце в хитлеристки поздрав, са футболистите на ФК Македония, а не на Левски. Нали? Той е бил модерен тогава. Окей, бил е модерен, но сега излиза, че във филма какво иска да се покаже? Че българските фашисти, окупатори, дори на стадионите хората са ги гонили, и когато българският съдия искал да манипулира матча, станало едва ли не бунт и революция. Треньора на футболния македонски отбор, който бил евреин, за това, че македонския отбор бил българския, го изпратили в лагер. Това е сюжета на филма. Истината обаче е много различна. Първо, този отбор в Скопие, по времето на сръбското господство, не знам как се е казвал, когато българската войска идва и освобождава Македония, тогава в управителния съвет на този отбор влизат старите бивши дейци на ВМРО. И тогава той съкращава Македония. Футболният треньора на отбора верно е евреин, и когато започват да ги екстрадират, и той е екстрадиран, но не заради този матч. И когато се разбира това нещо, лично министъра на вътрешните работи на България, на царство България, Станишев, се обажда, свалят го от влака в Сърбия и той се прибира в Скопие. И е спасен. Спасен, разбира се. Да. Той до 70-те години е треньор в Югославия. И много други. Въобще просто... Всичките опити с този... Каква е реакцията на този филм в Македония? Реакцията на този филм в Македония е объркваща, защото част от хората в Македония, особено по-младите хора, вече се интересуват от това, което се случва там, четат. Част от тях вече публично говорят за това, че македонското правителство почва да бяга от реалността. Чета форумите в македонските вестници, аз ги чета от време на време и там започва да има много силни коментари. Казват, полудяхме, това е безобразие, излагаме се пред света. Вече нещата лека по лека се променят с интернета и с информацията, която влиза в Македония, но в крайна сметка намесата на българската държава, защото това е антипропаганда за България международна. Докато ние се опитваме с опозицията на Сирия да правим международен имидж, с появяването на един такъв филм, който ще бъде прожектиран в големите столици в света, нали се сещате какъв удар срещу България? Това е парадоксално. Представете си вие да сте българи в Македония и да сте активист на някои от българските организации там. И когато ви подгонят, вие априори знаете, че държавата България няма да ви защити. Защото министъра Младенов седнал по турски си пие кафето с някакви сирийски опозиционери, ще отделиме не знам колко пари, за да ги поддържаме, ако имаме да го направиме. Обаче, буквално до преди половин година в затвора в Скопие лежа едно момче, Мирослав Резински. Лично аз съм се обаждал на министъра на външните работи Младенов. Той се скри като мишка. Пращал съм му 3 пъти писма. Идеята беше много проста. 3 години и половина това момче лежа в затвора. И българското правителство не се намеси нито веднъж в негова защита. Абсолютно безобразие. Да си българин в Македония означава, че си слагаш главата в торбата, ако ти се бориш за българската кауза. И си предаден от държавата, която трябва да защитава. Сидоров, при вас идват ли като народни представители такива молби, казуси от Македония, от наши сънародници там, които ви кажат, че са преследвани, че имат проблеми? Да, ние имаме контакти, имаме връзки, но проблемът е, че там хората ги е страх да заявяват директно
контактите си с българска партия организация. Много добре сме познати в ВМРО, разбира се, и Атака там. Но проблемът е, че те не могат да очакват помощ от собствената си държава. И тази роля я поемаме отделни партии или организации, което не е редното. Ако държавата българската покаже, че може да защити един единствен човек, дали е арестуван, дали е репресиран, Аз съм за такава кауза. То тогава и там нещата ще се обърнат. Аз съм сигурен, че така. Ние ще се чувстваме спокойни в Македония, защото ще знаем, че българската държава стои зад нас, както може да всички останали. Защото това наистина е безобразие. Аз ще дам един друг казус. Във времето на... И с това свършваме, че напредваме. След освобождението на България, Македония и Одринско остава под турско робство. Така. Тогавашното младо васално, повтарям, васално на Турция българско княжество открива българска гимназия в град Солун, като център на географската област Македония, педагогическо училище в Скопие, гимназия в Одрин и търговска гимназия в град Серес, и класическа гимназия в град Битоле. Онази бедничка малка държава още преди съединението на България. Княжество. Добре, княжество България. Добре, какъв е проблема България? В част от този процес на интеграция, която Македония иска да направи няколко средни учебни заведения в Македония. Благодаря ви. Продължаваме напред, дами и господа. Темата за Македония ще я продължим, защото е пренебрегна. Не знам защо, изкуствено, нарочно или поради какви причини, но е пренебрегвана от дневния ред на нашата страна. А е важна.